Ще бъдат ли по-добре подготвени бъдещите шофьори с новите правила за обучение в автошколите? Ще намалят ли рисковите ситуации при задължителни часове на скоростен път и магистрала, по тъмно и при намалена видимост, както и в тежък трафик? Удачна ли е идеята за въвеждане на тренажори и ще поскъпнат ли шофьорските курсове? Отговори на тези въпроси и различни гледни точки в предаването Ние репортерите днес. Емил Узунов има 18 години стаж като инструктор в автошкола. Обучил е стотици шофьори, в това число и за най-масовата категория Б. В учебния план за подготовка задължително влизат часовете по теория. Започва се с основните понятия, залегнали в Закона за движение по пътищата и в правилника за неговото прилагане. Участници в движението са всички, които със своите действия или бездействия оказват влияние върху пътната обстановка. Участници в движението са водачите, участници в движението са пешеходците, участници в движението са и работниците по пътя. Защото те със своето действие или бездействие, както казваме, също влияят върху пътната обстановка. От своя страна, водачите, които реално са участниците в движението, а не автомобилите, със своето поведение на дисциплинирани или недисциплинирани водачи, оказват съответната моментна пътна обстановка. Пешеходците, които се намират на пътя, те също са участници в движението, велосипедистите, децата, които са на пътя, старите хора, които се намират там, те също са участници в движението, така че участници в движението са доста широка група, която трябва да бъде разгледана всеки един по-отделно. Това също е предмет на нашето обучение в безопасност на движението. Освен къде, как, трябва да се движим и правилно. Според автоинструктора Емил Узунов, предложението за намаляване на часовете за теоретична подготовка от 40 на 26 е приемливо. Зависи как ще бъде направена програмата. Ако са заложени всички модули и изисквания, които и сега вървят, няма проблем да бъдат намалени часовете. Да, 40 часа са достатъчни и по-малко да бъдат, пак ще се справим. След задължителните сега 40 часа теоретична подготовка за кандидат шофьорите идва ред на изпитния тест. Хартиените листовки вече са в историята. При вътрешните изпити в автошколите тестът се попълва онлайн, като компютърна програма генерира 45 въпроса, а времето за решаване е 40 минути. Така, първият въпрос от теста е зададен така. Състав от пътни превозни средства са. Какво трябва да внимаваме тук? Първо трябва да видим колко верни отговора от посочените трябва да открием. Те са три. Там в десния гал са посочени, че трябва да намерим три верни отговора. Първият верен отговор тук ще трябва да бъде автомобил с ремарке. Автомобилите с ремарке са състав от пътни превозни средства. Автомобилите с полуремаркета също са състав от пътни превозни средства. Автомобил, който тегли друг повреден автомобил, също е състав от пътни превозни средства. Времето за освояване на базисните теоретични знания е строго индивидуално за всеки, казва Емил Узунов. По негови думи, законът за движение по пътищата е един от най-често променяните. Като се прибавят и непрекъснатите технологични новости в автомобилостроенето, е удачно да се помисли и в посока на това шофьорите да минават опреснителни курсове, категоричен е автоинструкторът. С две ръце приветствам тази идея. Това е, може би, единственият разумен изход от ситуацията, която цари в момента по пътищата. Човек се учи докато е жив. Това, че веднъж си придобил право да управляваш превозното средство, не означава, че помниш и че знаеш всичко. Мога да се обзаложа с един правоспособен водач. Ако му пусна сега тест, който се полага като изпит за сегашните курсисти, убеден съм на 80%, че от първия път той не може да вземе този тест. Това не е за друго, а защото не всичко се помни. За съжаление, водачите не си дават сметка за това. Те сами трябва да решат за себе си, че обучението веднъж минато не означава, че човек може и знае всичко. Последващото обучение е
най-разумното и най-доброто решение на ситуацията по пътищата в момента. Трябва да има опреснителни курсове. Дали ще бъдат задължителни, може би в нашата реалност, ако не са задължителни, те няма да се проведат. Така че през един определен период от време, когато, да речем, се налага вече подмяната на свидетелство за управление, ако бъде наложено изкарването на един опреснителен курс, да, това е много хубава практика. Един от проблемите, с които се сблъскват инструкторите, е като цяло все по-ниската грамотност. Има случаи, когато завършили основно образование курсисти не знаят какво е ляво и дясно и питат насам ли да завия или натам. Естествено, хората, които нямат необходимия ценз, сега силно казано необходим ценз, защото за нас се изисква основно образование, но има хора, които, да си бъдем честни, не са прочели две книги в живота си и от тях очакваме да покажат същите резултати като хора, които са завършили висше образование. Естествено, не е така. От друга страна, колкото до практиката, ние не срещаме трудности с курсистите си, ние срещаме трудности с другите водачи, т.е. тези, които вече са правоспособни. Нашите проблеми идват от там. Културата на движение по пътищата е изключително ниска. Културата на движение по пътищата няма ниво. Това може би също е резултат от ниската грамотност. Но като общо културата по пътя отсъства изцяло. И сега, като култура на пътя, да приемем това, че един водач, който вече се движи по пътищата и вижда някаква ситуация пред себе си, как би реагирал по културния или по некултурния начин. Когато реагираш по некултурния начин, би ли се задал въпроса, абе аз защо го направих сега така? Когато направиш нещо, което на теб ти харесва, направи го така, че на теб да ти харесва и другите ще го оценят. Да, това нещо трябва обаче да бъде възпитавано не само от нас. То е въпрос на семейна среда. То е въпрос на среда, в която живеем и работим. Към днешна дата стандартното обучение на желаещите да се здобият със свидетелство за правоуправление за най-масовата категория Б включва 31 практически часа, задължително в присъствието на инструктора. Първата ни задача при потегляне е да си настроим работното място, т.е. седалката да бъде удобна, така че всички контролни органи да бъдат лесно достижими и на разположение. След като седалката е наместена, трябва да се направим така, че да виждаме всичко зад нас. Страничните огледала трябва да бъдат настроени. Следва правенето на колона, който е задължителен. Освобождаваме от придавката, на която сме оставили автомобила паркиран, с надсъединител, палим двигателя. Когато сме готови, всяко потегляне става на първа придавка, освобождаваме ръчната спирачка, с плавно отпускане на съединителя и малко газ, потегляне и сме в движението. Сред най-разискваните предложения за промяна в учебния план за подготовка на водачи категория Б е увеличаването на часовете по кормуване от 31 на 42. Дали обаче това ще повиши уменията на младите шофьори, ще стане ясно след време, смята Емил Узунов. Преди време часовете бяха още по-малко, часовете бяха 24, сега са 31. Според мен те са достатъчни. По простата причина, че ако някой чувства, че в момента обучението, което е заложено като минимум от 31 часа, не са му достатъчни, той има възможност и право да се вземе допълнителни часове до тогава, докато се почувства готов за изпита си. Повишаването на броя часове
поне по думите на тези, които го предлагат, е с цел да повиши, нали, квалификацията на водачите. Ако броя на часовете ще подобри обучението, да, съгласен съм, нека да е така, но дали само с броя часове ще постигнем резултат, това ще покаже практиката. Всеки кандидат-шофьор може и сам да прецени дали да кара допълнителни часове извън минимума. Основните опасения са, че задължителното увеличаване на времето за кормуване неминуемо ще вдигне цената на шофьорските курсове. Основният разход при един шофьорски курс, това са реално кормилните часове. Всеки сам вижда, че всичко, което се продава, вече съвсем не е на същите цени. Горивата са с други цени. Хранителните стоки са с различни цени, енергията е с различна цена. Значи, този шофьорски курс, за който говорим, това е услуга, която е пожелание. Щом човек е решил да го направи, трябва да е готов да си плати цената. Колко е към момента шофьорски курс? Цената на шофьорския курс варира около, да приемем средна цена, около 500 лева. Колко според вас ще поскъпнат? Ами при положение, че часовете ще се вдигнат с около 50%, би трябвало да очакваме едно поскъпване около 200-300 лева. Това ще означава ли отлив на курсисти? Силно се надявам да не е така. Защото, крайна сметка, свидетелството за управление дава възможности за работа, дава възможности за развитие. Днешния живот изисква този документ и без него е немислимо вече да живеем. Виждате, всеки един се движи с колата си, гледа да си свърши бързо работата, така че необходимо е и няма как. Включването на задължително шофиране по магистрала в тъмната част на денонощието и в тежък трафик, както и използването на тренажори, според Емил Узунов, няма да реши като с магическа пръчица проблема с нарастващия пътен травматизъм. Също така не може да гарантира, че младите шофьори ще са по-подготвени да реагират в критична ситуация. Движението по автомагистралата и сега е заложено като част от обучението. Движението в интензивен трафик, надявам се камерата показва, че и сега трафика не е от най-леките, така че излизайки на пътя, човек веднага се оказва в реални условия. Условията се променят ежедневно и във всяка минута по време на движение. Добре, нека да има заложени повече часове, като извънградски шофирания по магистрала, добре, но то е тогава, когато има такава възможност. Айде, ние с Шумен сме облагодетелствани в това отношение, но има градове, в които няма магистрали. Какво трябва да направят хората? Там да отидат до най-близката магистрала? Според мен тренажора, преди имаше тренажори, извършваше се обучение на тренажори, незнайно защо, решиха, че това обучение не е ефективно
и тренажерите бяха премахнати. Сега, ако ще трябва да откриваме топлата вода, мисля, че е излишно. Тези тренажери, които бяха показани като симулатори, според мен по никакъв начин не допринасят за поставянето на курсиста в реални условия. Това е една виртуална реалност, която всеки един 10 годишен хлапак във всяка една игрална зала може да постигне с съответната електронна игра, която е там. Друга новост, която се очаква да залегне в законодателството, е първите 6 месеца взелите шофьорска книжка да могат да карат сами автомобили с максимална мощност до 50 кВт или около 67 конски сили. При положение, че под капака са повече конски сили, присъствието на придружител в рамките на половин година се предвижда да стане задължително. Анкетно проучване, публикувано в една от електронните медии, показва, че 35% от участниците в допитването подкрепят предложените ограничителни мерки, за да може новите водачи да натрупат по-голям опит на пътя. Други 13% не само одобряват законодателни промени в тази посока, но и считат, че новите шофьори трябва да бъдат с придружител дори повече от 6 месеца, ако карат мощни коли. 35% от анкетираните обаче са на мнение, че ефектът няма да е осезаем и инцидентите на пътя ще продължат. По-малко конски сили автомобил за по-неопитните шофьори и придружител ще намали ли рисковете на пътя? Въобще ще ги направи ли по-подготвени и безопасни? По никакъв начин не смея да твърдя това нещо. Водача си е опасен както с малък автомобил, така и с мощен автомобил. В крайна сметка, участник в движението е този, който управлява автомобила, а не самия автомобил. Тук въпросът опира до съзнанието на водача, а не това каква кола кара. Можем да караме културно и разумно и с най-мощния автомобил на света. И докато изискванията за придружител със стаж най-малко 5 години и за по-строг контрол към наскоро взелите книжка, те първа се дискутират, за връщането на полигона като част от обучението на кандидат-шофьорите се говори отдавна. Полигона като обучение е същото като тренажора. На едно изолирано място правиш едни неща, от които никаква опасност не възниква. Тези неща, които бяха едно време като обучение на полигон, сега са заложени в обучението, те се извършват в реални условия, паркиранията са на паркинги, сред автомобили, а не сред междуколчета. Освен това, нека да напомня, че този полигон трябва да бъде направен някъде, а такива свободни площадки няма. Всичко е купено от някого и то не е купено е така просто да го има, а с някаква цел. Ако отидеш да попиташ, можеш ли да ползваш и искаш ли, нали, съответно тази площадка, всеки казва, ти не ми трябваш, защото той си е направил сметка, да, като собственик, за какво му трябва тази площадка. Така че полигона може да бъде въведен, но нека да не казваме хайде като нещо задължително. Предизвикателствата на пътя са нараснали неимоверно. От една страна заради все повечето автомобили, от друга заради лошото състояние на немалко пътни участъци и не на последно място заради липсата на толерантност, в това число и към тези, които тепърва се учат, казва и дългогодишния професионален шофьор Данаил Йорданов. Много голяма отговорност се носи, която не може да се види отстрани. Кое не виждаме отстрани? Това, че примерно вниманието постоянно е приковано? Именно. Такива дребни детайли, които не могат да се видят отстрани. Приковано внимание трябва да си много засредоточен, за да не се допускат грешки. Допуснеш ли малка грешка, тя става голяма. По-трудно ли е днес на шофьорите, преди това, че станаха и пътищата по-лоши, много коли, много камиони? В момента е по-трудно, отколкото преди 30 години. Тогава се караше много по-лесно. Интелектът на хората беше много по-добър. Нямаше, всичко се спазваше, знаци, ограничения, абсолютно всичко. А сега го няма. Коректност към колегата е няма. От къде е този мит и вярваш ли всъщност, че жените са по-лоши шофьори от мъжете? Не вярвам. Защото съм виждал по-добри жени от мъжете.
Доколко е важно редовната почивка след дълъг курс, по време на дълъг курс, да речем? 100% е важно. Даже и над 100. Шофьора винаги трябва да си починал, за да бъде сигурен в себе си. Промените в обучението на бъдещите шофьори са сред първите реални инициативи на създадената в края на миналата година Държавна агенция «Безопасност на движението по пътищата». Статистиката е категорична, че е налице устойчивост при пътните злополуки с участието на неопитни водачи. Анализ на пътно-транспортните произшествия през 2018 година показва, че смъртността сред водачите между 18 и 25 години е с 20% по-висока от всички останали шофьори. Информацията на пътна полиция пък сочи, че 96% от тежките катастрофи са заради грешки на водачите, резултат включително и на слаба подготовка. В Шуменска област ситуацията също буди тревога. От началото на месец януари до средата на юли в региона са станали 72 тежки пътни инциденти. Имаме 11 загинали в тежките катастрофи, от които 11 има един загинал пешеходец, а иначе от ранените участници, 18 от тях са пешеходци. Значително се увеличили ранените пешеходци, което е показател, че трябва да наблегнем повече на контрола на тях и над водачите на пешеходни пътеки. За сега най-големият дял на нарушенията остават тези, които са за превишена скорост. Над 2000 имаме издадени за месец юни установени нарушения за превишаване на скоростта, така че те като дял остават най-големите. Иначе за възникване на пътно-транспортни произшествия най-голям процент е на несъобразената скорост с пътни условия, метеорологични и така нататък. Тоест водачите трябва да се съобразяват не само с скоростта, а с всички останали елементи. Шофьори, в това число и току-що взели книжка «Настъпили яко гъста» с обичайна гледка по пътищата. В средата на седмицата униформени засякоха при среднощна проверка във Върбица 18-годишен младеж от Смядово, седнал зад волана с 2,25 промила алкохол. Затова от КАТ приветстват мерките, насочени към по-добрата подготовка на бъдещите водачи. Ние тези млади водачи или така наречени кандидат млади водачи ги подхващаме още от фаза ученици. Ходим в учебните заведения, където изнасяме много беседи и говорим точно за безопасност на движението. И в последствие, когато карат курсовете, те трябва да познават много добре закона за движение по пътищата. Теоретично, какви са правилата, какви са санкциите. И съответно на по-късен етап, когато правят практически занятия, да могат да ги приложат тези умения на практика. Като цяло, одобрявате ли идеята за увеличаване на броя на часовете по кормуване, на практическите часове, в това число и добавяне на допълнителни потрудност, като каране на магистрала, при мъгла и така нататък? Ами лично аз го одобрявам това нещо, тъй като голяма част от инцидентите, от нарушенията са извършени от сравнително млади водачи. Тази предварителна подготовка на тренажори и на такива специфични условия за мен ще бъде само в техен плюс. Според началника на КАТ Шумен, главен инспектор Веселин Георгиев, практическото обучение на тренажор ще е от полза и е добре да присъства като компонент при провеждането на шофьорските курсове. Би трябвало този водач, който седне на тренажор в такава екстремна ситуация, в който възниква някакъв инцидент, да може да види предпоставките, елементите, които водят до възникването му и да може да реагира своевременно, когато изпадне в такава ситуация. Така че за мен това ще бъде само от полза, а не да го изживява на практика на по-късен етап с тежки последици. Кои от промените, свързани с подготовката на кандидат-шофьорите, ще бъдат законово регламентирани, все още не е ясно. Факт е, че европейски държави, като Франция и Дания, например, са постигнали значителен напредък по отношение на пътната безопасност, залагайки на още по-строги изисквания към неопитните водачи. Надеждата е, че и у нас институциите и обществото ще обединят усилия войната по пътищата да спре. Наистина искам да отправя апел към водачите да карат внимателно, да съобразяват наистина скоростта си и да се съобразяват с останалите участници, които идват срещу тях или около тях. Защото тръгнали един тежък инцидент, просто нещата са необратими. Без значение дали сме в натоварен трафик, дали сме зад волана или сме пешеходци, нека да бъдем толерантни на пътя и да спазваме правилата за безопасност. С това пожелание се разделяме. Останете с нас и програмата на телевизия Шумен.